Нарочно забавихме малко началото, за да може феновете да поздравят съвсем заслужено Атанас Илиев за победата и за гола, разбира се. Наско, честито за продължаването напред. Вярата ли е това, което ви помогна да дойдете на армията и да останете ЦСКА? Благодаря за поздравите. Да, нашият отбор е като едно голямо семейство. Колективът е на супер ниво и цяла седмица говорихме как ще дойдем тук и ще победим ЦСКА. И за моя радост това нещо се случи. Чисто футболно как ги победихте? Мисля, че спазахме много тактическите указания, които беше казал треньора, и се получиха. И за наша радост си оползотворихме положенията, които имахме. Как се чувстваш, Исмаил Иса, заедно от терена? Видяхме ви заедно още срещу септември преди паузата, но сега за първи път от първата минута. Да, с него комуникацията ми е много добра, както на терена, така и извън него, и заради това нещата помежду си много добре се получават. Солидна битка за теб физически и със само сега, който сега те поздрави с Юрген Матай. Как се справи и ти в тези тежки условия срещу тези изключително здрави футболисти, какъвто разбира се сите? Да, наистина доста тежка битка водих с тези двама големи футболисти, но радвам се, че успяхме, нали, отново да ги изложим, защото не беше лесно. Имаха ситуации накрая чак, които можеше да си изпати, но се радвам, че не се случи. Изобщо не е първата дуспа, която вкарваш, но доколко можем да кажем, че това е най-важната, която си вкарва до момента? Да, наистина от моето завръщане това е един от най-важните голови. Голове и се надявам за напред да продължавам да вкарвам, и колкото повече успея да вкарам, ще се радвам толкова по-добре. Благодарим и успех! Мерси! Чао!